Познавам един, който бурите притихва. Познавам един, който мъртви възкресява. Познавам един, името му то спасява, само той достоен е. Викнали Исус, викнали моя Спасител, облечен в слава и сила, нещо възкръсва в мен. Всеки път, що викна Исус, винаги ме изцелява, достоен за почит и слава, нещо възкръсва в мен. Всеки път, що викна те. Имам аз цар, има власт той над смъртта, човек те държи свободените си ръце. Той е лъва, но пожертван като агне, той възкръсна за живот. Викнали Исус, викнали моя Спасител, облечен в слава и сила, нещо възкръсва в мен. Всеки път, що викна Исус, винаги ме изцелява, достоен за почит и слава, нещо възкръсва в мен. Всеки път, що викна те. Татко мой, Боже мой, предавам това мило дете в твоята ръка. Живото и смърт, виж гроба празен днес стои. Спасение.
Така и ние тази вечер сме дошли да се поклоним на Тебе, Боже мой. Святи Татко, достойни за хвала, Боже. Халелуя! Пееме Ти слава тази вечер, защото заслужаваш, Господи. Халелуя! Небето е ктив от славата Ти и целият свят отдава днес на Тебе хвала. Море и небе ще пея с глас и всичко ще казва Ти си цар на всички царе. Да го величаем, да го величаем, Исус Христос, Той е Бог. При Него да дойдем, Бог да издигнем, Исус Христос, Той е Бог. Вечен цар, вечният цар, отново е с нас. Исус Христос, дори и света да се руши, Той ще стои. Алелуя, да го величаем, да го величаем, да го величаем, Исус Христос, Той е Бог. При Него да дойдем, с Богом да издигнем, Исус Христос, Той е Бог. Алелуя, алелуя, Цар достоен за хвала. Алелуя, алелуя, Цар достоен за хвала. Да го величаем всички заедно. Да го величаем, Исус Христос, Той е Бог. Всички заедно. При Него да дойдем, с Богом да издигнем, Исус Христос, Той е Бог. Той е Бог. Алелуя! Наистина, Той е Бог и няма друг като Тебе, Боже святи. Величаеме името Ти, святи Господи, и Ти се покланяме, Царю мой, и Ти благодарим, че можем да дойдем при Теб. Амин. Огън, който да разпали сърцата на людите Ти, Царю. Огън, който да запали светиите Ти, Боже мой. Огън на Тебе да разпалиш, Боже, в нас. Алелуя. Святи Дух, Бога свят, запали в нас. Загори сърцата ни, сила ни прави.
Коленичиме пред Тебе, святи. Боже всемогъщи, Алелуя. Царю на славата, святи душе, запали сърцата ни. Святи душе, дай ни мир. Святи душе, дай ни любов. Святи душе, да пееме с песни на хваление, Боже мой, защото заслужаваш. Святи душе, Ти, който даваш живот, Царю. Коленичиме пред Тебе, Боже мой. Коленичиме пред Твоето име, велики и святи Бог мой. Господ мой, Бог мой. Ти, който не един и два пъти си се прославил в живота на светиите си, Царю мой. Господи Бог свят, Цар наш Бог. Коленичиме пред Тебе, Боже мой. И Ти знаеш, Царю, скърбите ни. Ти знаеш притесненията ни, Татко мой. Ти знаеш всичко, Царю свят, и кой как е дошъл пред Тебе, Господи. И Те молим да разтовариш това бреме, Боже мой, от плещите ни. Защото идваме в нозете Ти да търсиме милостта Ти, Царю. И ето Ти си Господ, Боже мой, чиято милост трае до век и веков. Чиято милост трае до века. От род в род, върху уния, които се боят от името Ти. Боже мой, Ти никого не си отпъдил, Царю мой. Но приемаш ни, Господи святи. Приемаш ни такива, каквито сме. С грешките ни приемаш ни, Боже. И готов си винаги да прощаваш, Царю. Затова тази вечер Те молиме, Боже святи, да простиш нам всяка неправда и да ни умееш и очистиш със святата си кръв, за да застанеме, Боже мой, пред престола на благодатта тази вечер. За да застанеме пред трона на милостта тази вечер. И Боже, само Ти си този, който изливаш толкова щедро. Ти си извор на милости, Боже свят. Господи, молим Те, Боже, да се смилиш и там за онова дете, Царю свят. Нека милостта, която трае до века, да се прослави тази вечер, Царю. Молим Те, Боже святи, и това дете, което има да се предаде в ръката Ти, Царю. Алелуя! Бъдещето е от Тебе, Татко мой. И Ти си Бог, който мислиш за мир, да дадеш бъдеще и надежда. И Те молиме, Царю, бъдещето и да бъде в Тебе, Господи. Краката и да растат в Тебе, Царю мой. Алелуя! Молим Те за благословението на църквата Ти, Господи. Молим Те за сила на църквата Ти, Господи. Молим Те, Боже мой, да ни дадеш сили за устояване, Татко мой. Време е трудно и време последно, Царю, в което живееме. Нуждаеме се от Теб, Исус. Нуждаем се от помощта Ти, Бог мой. Нуждаем се от работа Ти, Господи, на което да се облегнеме, Царю. Нуждаем се от водителството Ти, Татко. Святи души, нуждаем се от Тебе, Татко мой. Всякога и всякак имаме нужда от Тебе, от присъствието Ти, от помазанието Ти, от закрилата Ти, от милостта Ти, от любовта Ти, от спасението Ти, Боже. От всичко имаме нужда, всичко това си Ти. Ти си всичко това, от което ние се нуждаеме, Цар. И Ви благодарим, че сме в нозете Ти тази вечер, за което Те молиме, Бог свят, да помажеш Словото Си тази вечер. Да помажеш ушите ни, Господи, на нас слушащите, Царю. Да приемаме Словото Ти, Татко мой, и да го изживееме такова, каквото е, Царю свят. Боже, поправи пътищата ни, Господи, да не би да се излъжеме, Царю мой. Да не би да стоим в заблуда някъде, Татко. Бог мой, Цар мой, благослови слугата си тази вечер и устните му, Господи, на силата. В името на Отца и Сина и Святия Божи Дух, ние се молиме и просим с благодарно сърце за всичко, което правиш за нас, което има да направиш за нас и което си въздържал от нас. Благодарим Ти за всичко, Татко мой. Слава и поклон на името Ти, Цар. Амин, Боже мой. Амин, Свят. Амин. Нека да бъде
бъде слава на Бога. Нека Бог да ни благослови. Алелуя. Благодат и мир и радост от Господа Исуса Христа, Бога Отца и Святия Божи Дух. Добре сте дошли в присъствието на Царя. Нека Бог да ни благослови. Знаем сега, че брат и сестри има детенци, които трябва да се предаде в ръката на Бога. Но искам нещо да се знае, когато правим тия неща. Искам да се знае, че това не е ритуал. Това не е ритуал да го направим нещо ритуално, да видите ли, готова е работата, нали? Да се види, че... Не, това са обещания пред Господа. Предаването е това да се знае, че дава се обещание пред Господа, че тия, които са събрали, повече никога не може да се напуска. Това е първото. Второто нещо, обещание пред Господа, че това дете ще расте в пътеките на Господа. Дай Боже, бих рекал, от нея може да излезе и пророчица. Алелуя! И за това, според Божието Слово, трябва да ви кажа, че Бог мрази убийството. Това зная моите сестри, жените, че Бог мрази да се убива децата. Дори не знаем дали може да излезе и пророк, а някой иска да убие плановете на Бога. И още нещо, което трябва да се знае, това, което сега ще се кажува тая вечер, е обещание пред Бога. Не пред човеците, пред Бога. И ние с помощта на Господа, че благославяме. Алелуя! Детенцето Бог да го пази и да го закриля. Алелуя! Защото знаем, че в последно и лошо време ние виждаме, че някой вимне. Затова е важно да знае всеки един родител. Господ не е убиец на деца. Бог благославя децата. И ние можем да го чуем тая вечер. Но трябва да ви кажа, че защо не ги да проблеми? Защото за това си сме събрали. Да даде човек обещание, че това дете ще израсне в пътеките на Бога. Да даде обещание, защото Господ точно това очаква. На Божно потомство. Нека Бог да ни благослови. И защо почвам първо с тези неща? Защото, брати и сестри, ние не можем да държим детенците цяла служба. За това почваме още с них. А междувременно, докато говорим Божието Слово, това Слово не е само за них. Словото на Господа не е само за них. Не е само, че сега, че говориме, видите ли, сега вие давате обещание, но трябва да ви кажа, че вие Слово се за цялата църква, а включително и мене. Често пъти говориме за брак и семейство. И оная вечер така бях докоснати отново до Божието Слово на Бога тази вечер. Най-важното нещо в живота е семейството. Това е ценност, това е нещо, което не мога да го опиша, съкровище. Това е благословение от Господа. И сега тук е време, трябва да ги покана, няма накъде. Докато чита Божието Слово, трябва да ги покана да дойда младите с детенцето, библейското име. Дойда младите, че дава обещание, благославяме детенцето. И името е Йоанна, което означава Бог се смири, Божия благодат. Алелуя! Това е името на това дете. Нека Бог да я благослови, да я опази. Алелуя! От всяко зло. На Него слава и поклон през тая вечер. Алелуя! И аз искам, четеме Божие Слово, но църквата трябва да слуша, че това Слово не е само за них. Това е Слово за всеки един, който даже би трябвало е новороден, и кръстен, и вярващ. Децата трябва да израста в Господа. И почваме Божието Слово, ако сме готови. И ние почваме Словото на Господа още от Битие. Глава 2, 24 стих. Малко на Битие си отваряме и вижте сега как Словото на Бога се дублира Стар и Нов Завет. Затова мъжът
ще остави баща си и майка си и ще се прилепи към жена си. И те ще бъдат една плът. Искам да чуеме тая дума. Те ще бъдат една плът. От двамата една плът и вижте ще се ражда. Ще бъдат една плът, тия са едно цяло. И на тая дума искам да се запреме една плът. А още в Битие го пише една плът. И сега искам да видим Божието Слово според Матей 19 глава 5 и 6 стих, Новия Завет. Божието Слово продължава с същото. Ще остави баща и майка. Затова ще остави човек баща си и майка си. Четеме Стария Нов Завет. Ако да намисли, че четеме Стария Завет и приключило е. И вижте Божието Слово. Затова ще остави човек баща си и майка си, ще се прилепи към жена си и двамата, забележете, пак ще я пише, и двамата ще бъдат една плът. Двамата една плът. Стар и Нов Завет. Нека да видим още Божието Слово какво пише, а това се намира в книга на Малахия, глава 2. 15 и 16 стих. Защото не ги ли направи той? Не ги ли направи той една плът? Трябва да ви кажа, че 3 пъти повтарям една плът и мога да ви кажа, че много повече мога да изкарам една плът. Двама една плът. Двама една плът. Двама една плът. Двама една плът и не можеш да го различиш това. Това не може да се разлъчва. Никой няма право да го разлъчва това. И сега, поред Божие Слово, не ги ли направи той една плът, която е духа? И защо е една? За да очаква небожно потомство. Затова пазете се в духа и никой да не пристъпва невярно към жената на младостта. Никой да не пристъпва това нещо. Защото мрази напускане. Бог мрази. Бог мрази. Нали беше любов? Бог мрази. Мрази напускане, казва Господ. Вижте какво става сега и къде стоиме пред Бога. Бог мрази напускане. Защото мрази напускане, това са думите на Бога. Господ Израилевия Бог така казва. И според Божието Слово ние пристъпваме натам. Значи какво чете до сега? Бог казва чрез Словото си една плът. Една плът. Ето сега дете, мъж, жена. И когато това нещо е едно и реше някой да разлучи или раздяла, има разкъсване. Има разкъсване в плътта. Има разкъсване в сърцето. Има нещо, в което Бог за това и мрази. Напускаме. Той благославя брака поред Божието Слово. И ние можем да го видим и това. И нека да видим Второзаконие, 6 глава, 6 и 7 стих. Това вече се отнася за цялата църква, които рекоха, чуйте Божието Слово и вие, колко е важно детето да е в Бога. Забележете, дечицата често пъти не са хора, които не са в Бога и децата, които не са в Божия път, има скръб. Ето защо Бог мрази напускане. Има скръб, когато детето не е в Бога. И ето защо се сме събрани сега. Да се каже пред Бога и пред всичките светиите и на това място, че Той ще научи детето си пътеките на Господа. И тези думи, които днес ти заповядам, да бъдат в сърцето ти. И на двамата. На тях да учиш усърдно синовете и дъщерите си. Когато седиш дома си, когато ходиш по пътя, когато лягаш, когато ставаш, надолу четеме. Да ги връзваш. Това е превръзка, в което сега не е времето да кажа. Но тук е да научиш децата си в Господа. Второзаконие, 4 глава, стих 10, Божието Слово се казва, вижте сега, и нека и бабите да знаят.
Колко е важно си в Бога. Ей, хора, това не е сега. Много деца са болнави. Много епидемии. Много дечица даже вече не са и света на живите. Макар че тя са вечно живи. Алелуя, защото е тяхно небесното царство. Но някой трябва да извика към Бога. Децата да се научат Бога, да бъде щит и закрила семейството. Алелуя, сега обещание пред Бога. Ето сега обещание пред Господа. Той да се грижи за това дете, за семейството, че тя няма да го напускат, че няма да остава, ще бъда заедно поред Божието Слово. И тук Божието Слово се казва да науча през всичките дни, които живея на земята и да научат синовете си. И надолу нещо писува. Това е нещо, в което моя Господ е святия Господ, който обитава в мрак, в облак, в огън. Пред този Господ ние служиме. Силният и могъщия Бог. Да науча децата си. И нека да видим Второзаконие 11 глава, стих 18. И се продължава. Вижте си да учат. Може да си питоренка, но когато не си изучила в Господа, трябва да ти кажа нищо не излиза от тебе. Може да си изучил. Слава на Бога за това, че си учен. Но трябва да научиш пътеките на Господа. Тогава си богат. Тогава викаш царя на славата. Тогава викаш силата. Тогава викаш помощ от небето. Според 121 псалм. Затова да вложите тези мои думи в сърцето, в душата си. Вижте къде си дублира. Да вложите тези думи в сърцата си. Да вложите на тях да учите децата си. Алелуя. На пътя Господен. Някой трябва да извика защит и закрила. И всеки човек е добре дошъл да чуе Божието Слово. Вижте, хора, които не са още вярващи, побързайте. Побързайте за новорождение и кръщение. Побързайте, за да може Бог да се намеша в живота ви. Защо? Не, че не се е намешал в живота ви. Той се е намешал. Но има един, който гони. Името му убиец. Но Бог е този, който дава живот и пълни отроба. И когато, примерно, дявола се устремил към дадено дете, ето ги ангелите. Нема като и да си прави какво си иска и да посича. Ето ги ангелите на помощ. Но тук Господ иска децата да са в Бога. Пътеките на Бога. А не да извън Бога. Не да е в затворите, не да е в наркомания, не да е в проституция, не да е уличница, не. Пророчица ще бъде. Алелуя. И Господ това обича. Да учиш децата си, да учиш. И Псалм 127, стих 3. Ето наследство от Господа. Ето наследство от Господа. Трябва да знаем тая вечер, че не е шега с Бога. Ако искате да имаме щит и закрила, децата ни, внуците ни, отидадохме тук, даже свидетелство, че за една минута внучето чеше да си замине. Метнало е нещо тук и е до там. И ето го царя на славата. Някой веднага трябва да се застъпи, да се моли, защото имаме един, който е враг. Имаме и Господ, който изцелява, възкресява на Него слава, той, който живот дава. В Него без живота. Никога жена няма как да зачне без Господа. Никога, когато утробата е пълна, да знаете, че Той дава живот. Но иска най-доброто. Децата да растава в Господа, да има мир, радост, плодовете на Святия Божи Дух. Нека Бог да ни благослови. Ето наследството от Господа са синовете. Виж от кой е наследството? От Господа са синовете. Награда имаш от Него. И това е плодът на утробата. Алелуя! Нека Бог да ни благослови. И това, което искам още да кажа, в Новия Завет Ефесяни, глава 6, стих 4. Това са много пасажи изкарани, да се знае, да се види и тук. Алелуя! Не може всичко да фане. Вижте и пише там, поглед. А вие бащи, да учиш детето, да не дразниш детето. Вижте и пише още там. Възпитавай ги. Нов Завет. Възпитавай ги в Господното възпитание и наставление. Възпитавайте ги. Кои? Вие бащи. Чуйте всички бащи. Всички, които децата ви са извън Бога, или само знаеш, че са в Бога, а те са в света на разпашията, трябва да ви кажа, че там е опасно нещо. Огън има там.
Огън, в който трябва да ви кажа, че не е огън на Святия Дух. Децата в Господа. И вие, бащи, към тебе специално. И вие, бащи, не дразнете децата, а ги възпитавайте. Господното възпитание и наставление, нека Бог да ни благослови. Това е Ефесяни, според Божието Слово. Но искам да видим 1 Солунци 2 глава, 11 стих. Всичко това вместо да ви го говоря на вас, аз го говоря на цялата църква. Да учите децата в пътеките, да вложите тия думи в сърцата, душите си, според Божието Слово. И виж, Божието Слово вика, че какво вика апостол, като знаете как увещавахме и утешавахме всеки един от вас, вижте и сравнява като баща с децата си. Като баща децата си, Ефесяни, четеме да се науча бащите отново четеме в Солунците, но пък Солунци 2 глава 7 стих искаме отново да видим. Много е важно децата да израстат Бога, много е важно. Епидемии колко искате, болести колко искате. Алелуя! Това е време на беззаконие, време на епидемии, време на войни. И ето сега ние се нуждаем от Бога. И вижте отново Кей вика, там сравнява как се държали нещо с вас като майка, кармачка. Вижте за майките. Кармачка, която се грижи за децата си. Кармачка. Алелуя, която се грижи за децата си според Божието Слово. И 139 псалм, 13 стих се казва Божието Слово, че Той те е поставил в утробата. Той те е поставил. Дори в същия псалм се казва, докато зачва некоя жена, още никой не знае, но очите на Господа са там. Той е поставил семето. Алелуя! И ние четеме Божието Слово, отбил семе в утробата на майка ми. 139 псалм, стих 13. Алелуя! И Божието Слово продължава, защото се му образува вътрешността ми, създал си ме в утробата на майка ми. Исаия 44, 24, той е, който те образува в утробата. Иска да се знае кой, когато има зачеване и има раждане, вижте, той е живота. Той е, който пълни. И трябва да ви кажа пък за всички уния, които нямат деца, чуйте, има началник на живота. Амин. Алелуя. И има много. Не са един и два случая. И има много, където често пъти лекар казва, от тебе майка не излиза и сега и до днешно време името му е Божи дар. След думата на лекар, обаче, от тебе майка не излиза, няма да стане и ето го детето. Алелуя. Даже ето утробата зачева и детето се ражда. И забележете, аз се радвам колко деца има с Божи дар. Божи дар. Ами има и Йоанна. Алелуя. Благословена. Така казва Изкупителят ти, който те образувал от утробата. Аз съм Господ, който върша всичко. Аз съм, който съм те образувал. Всички на това място ние сме били родени. Всички на това място. Има на някой, който да не е роден. И Божието Слово вика, че аз съм това. Аз съм, дека ви давам живот. Ето го нашия баща, в който трябва да повярваме и да дадем живота си на него. И деца, и внуци. Алелуя! Така казва Господ Изкупителя. Аз те образувах в утробата. Аз съм Господ, който върша всичко. Който сам разпрострях небето и даже и разлах земята сам. Поред Божието Слово. И тук аз искам да видим още Божието Слово Исаия 46 глава, стих 13. Прочитам на бръже, за което това е за цяла църква, но вие го чуете, за бащи, за майки, за дома, и че стигна до там, дали се обича. И до там, че стигна. Алелуя! Благословен да е царя на славата. И тук Божественото Слово се вика, приближих правдата си и те няма да бъдат далече и спасението ми няма да закъснее. Ще дам спасение в Сион, славата си на Израил. И надолу четеме Божие Слово. На 3 стих, 46 глава на Исаия и надолу четеме Божие Слово. Слушайте ме, доме Яковов и целият остатък в Израилевия дом. Слушайте ме, Банско, които сте носени от мене. Чуват кой е носен от това дете? Чуле пъти от кой си носен?
Алелуя! Да знаеш, че ти си бащата, нали? Той е бащата на детето, на жената, на бащата, той е бащата. Алелуя! Благословен да е царя на славата. Слушайте ме, Банско, и цели остатък от банското поколение и род, които сте носили от мене още от отробата и сте държани още от майчения скут. Аз ви държах. Ей, това дете отдека знае да чице, бе, кой го научи? Кой знае къде да се рани, къде да такова. И я не знам, Божия работа, вижте го сега е на 2 педи. И благословен да е царя на славата, когато стане красива мома на 18 години. Алелуя! Благословен да е царя. Страшно и чудно сме направени, брати и сестри. И вижте, той, който даже искам и надолу да погледнем даже в същата глава. Аз ще ви нося. Амин. Алелуя! Вижте Божие Слово от отробата до старост, до побелели коси. Аз ще ви нося. Аз ви направих. Его нашия Създател, кой може да не потърсиме лицето му, как да не благодариме за деца, за семейство. Алелуя! И Божието Слово вика, виж, аз ще ви нося, докато побелеете. Има една песен, където пееме, че от дюлка до гроб, той, който ни пази. Трябва да ви кажа, че като говоря от дюлка до гроб, гроба не е в състояние да остане човек там. Ние ще възкръснем и отново ще бъдем завинаги с Господа. Аз ви направих, аз ще дигна, аз ще нося, аз ще ви избавя. Амин на Неговото Слово. Алелуя. И нека да видим сега натам. Връщаме се в Битие, 1 глава, 28 стих. Отдека така това раждане го има сега? Къде така се ражда? Къде го има това раждане? Къде така стана това раждане? И вижте Божието Слово какво пише. Сам Господ рече тия думи. И Бог ги благослови. И Бог им каза, плодете се. И се размножавайте. И напълнете земята и я обладайте. И Бог ги благослови. Бог благославя брака. Бог благославя семейството. И вика, размножавайте се, раждайте, напълнете земята. Алелуя! Ето защо земята е пълна с люда. А аз съм, който направих това според Божието Слово. Четеме книгата на Исаия. Но сега, какво иска Господ от нас? Малахия 2 глава, 15 стих. Какво иска Господ от нас? Чуйте всичките! Всеки, който е роден и който има дечица и внуци, чуйте какво иска Господ от нас тая вечер. Всеки един. Вие не сте свои си. Вие сте от Бога и след това трябва да търсим Бога. Нашия баща е Той. Защото не ги не направи Той една плът, ето я па думата. Една плът. Една плът ти не може да се разкъсаш. Една плът няма как да се разкъсаш. Когато се разделя семейство, разкъсва се плътта, има рани. Там има рани по детето, има рани по съпругата, има рани и по съпруга. И вижте какво пише Божието Слово. Защото една плът ги направи. Защо една? За да очаква небожно потомство. Нека Бог да ни благослови. Какво иска Господ от нас? Ще очаква небожно потомство. Ето защо трябва дечиците да бъдат в Господа. Не е ритуал, не да се преда, не. Тук е пред Господа обещание, че следва пътеките на Господа. Нека Бог да ни благослови. Вижте, искам да видя малко Тит 2 глава. И сега, нека излеза и родителите в този момент, за който трябва да приключим. Детенцето да бъде свободно, може. Нема не друга баба. Дека си баба. Друга баба. Друга баба има ли? Дедовци дали има? Само баби ли ти доя? Бабите са на лице, а дедовците си има работа. Трябва да това. На все му. И втората глава. От 3 до 6 стих. Чуйте сега вие. Тие ги остава. На них им кажах много. Получава децата си в Господа, благословение, мир, Бог и така. Чуйте сега вие. Така вие по-старите жени
да имате поведение съответно на светостта, не да са клаветници, не отдадени на много вино, да получават това, което е добро, да учат младите. А сега да видите тук ние на нас грешка. Майките разделя семейството. Алелуя! За това е свекръва. И след на нея нали? А Бог прази напуска. Алелуя! И вижте, да учат младите жени, по-старите да учат младите жени да обичат мъжете си и децата си. Това слово е се за нас. Нека да видим даже и по-надолу. Да са разбрани, да са целомъдрени, да работят по домовете си, да са качници, да мета, да чиста, да готва, да пера. Алелуя! По домовете си да работят, да са благи. Вижте още, да са подчинени на кой? На мъжете си. И да не се хули Божието име, а да се прославя царя на славата. Вижте сега по-старите ние трябва. И така също увещава и младите мъже. Било и на тебе има. Увещание и на тебе. И младите мъже увещавай да бъдат разбрани. Като във всичко показваш себе си пример. Добри дела. По учението си показвай сериозност според Божието Слово. Но сега Кече отмина я 13 глава на първото Коринтияни, с което ще завършим. 13 глава на първото Коринтияни. Тая глава мога направо да я прочета на Исус. Не е нужно да я чита. Ако говоря с човешки ангелски езици, а любов нямам, аз съм станал нещо звън ти или кимвалство дрънка. И ако имам пророческа дарба и знам всички тайни, всяко знание, и ако имам всичката вяра, така че и планините пренесвам, а любов нямам, нищо не съм. Ако раздам целия си имот за прехрана на бедните, а предам и тялото си на съизгаряне, а любов нямам, нищо не ме ползува. Любовта дълго търпи. Търпявате ли сега имате ленга така прерикания от двама? Ти ли? Къде? Ай! Шалом! Така ти го кажа. Видите ли, че нещо има спръскване? Шалом! Шалом! Алелуя! Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася. Любовта не се гордее. Не безобразници, не търси своето си. Не своето си. Можеш ли ти да гладуваш, ако има 2 фели леп, тя да яде, а ти да викаш, аз съм се напомпал, попраща ми сопяда. Алелуя! Жертва, тя да се нарани. Нали? Не търси своето, не се раздразнява. Дразните ли се ненга така? Шалом тогава. Шалом, винаги да има шалом. Любовта не се раздразнява, не мисли зло. Не се радва на правдата, радва се заедно с истината. Нека Бог да ни благослови, който ще бъде доволно. Нема как да държиме повече детенцето, за да можем да приключиме, да помажаме. И сега вече питам. Ле, дойде този момент. Дори на мен не ми е тежко. Ти, братко, чуле Божието Слово. Тая вечер какво пишеше за бащите? Да възпиташ детето си в Господа. Майките да възпитат децата си в Господа. Чуйте, бабите, ще я пиша за нас. Аз съм дедо, да знаете. Чуйте, ще я пиша и за нас. Да поучиме младите. Да се поучи тя да обича мъжа си, децата си. Да е кащовница. Да пере, да готви, да чисти. Не само да лежи. Не. Иска да си мръда покаже. Да е кащовница. И я ви спестих от Словото, 31 глава на книгата на Притчи, стих 10 се казва: кой може да намери като нея? Добродетелна жена. Кой може да намери такава жена? Добродетелна жена. Е като диамант. Знаеш ли? Не, ти си диамант. Благословен да и царя на славата. И Бог да ни благослови. И сега говорим за любовта. Okay?
Нещо ще има учи, брат? Грамогласно вика да чуе църква. Да. Те ще го слушам. Прав е. Алелуя. Ти, братко, който чу Божието Слово, първо да питам, ти обещаваш ли пред Бога никога да не оставаш жена си? Обещавам. А моя доста това бижу. Обещавам. Алелуя. Ясно, кратко и точно. Обещаваш ли, че когато дойдат трудните моменти, трудните позиции, ако нещо дойде в живота, където излиза и проблеми, обещаваш ли ти да й бъдеш рамо и подкрепа? Обещавам. Амин. Това е обещание пред Господа. А още обещаваш ли, че научиш дъщеря си пътеките на Господа? Да, обещавам. Алелуя. Това иска нашия Господ. Да обещаеме. Не че нещо е ритуал. Алелуя. И сега, чакай да питам. Иска да питам и другите. Той обеща пред Бога. Обеща, че те уважава. Обеща, че те обича. Обеща да не те оставя. Обеща детето в пътеките на Бога. Сега тебе питам, поред Божието Слово, защото Бог мрази напускане. Мрази. Каквото е състояние, сега се намерите, така оставате. Нямате право на напускане. Алелуя. И сега питам пред Господа, най-важното да питам, ти обещаваш ли този човек да го подкрепяш? Обещаваш ли в трудни моменти да бъдеш до него? Най-лошото време никога да не го оставяш. Обещавам. Нещо да я питам. Любиш ли го, брат? Обичаш ли го? Обичам. Обичам. И ако няма хора, че ме накарам не че викам горчивото, това не е сватбата, бе. Бог да ви благослови. Алелуя. И сега, срам ми, те родител. Така, има на сватба, вика. Сега вече иска да питам по-старите. Чухте ли Божието Слово? По-старите да научите по-младите. Ако ти изпусна нещо конците, ако ти нещо кривна, не се добре, ви обещавате ли, че ги наставите? Алелуя! Така както пише Божието Слово, ще бъдете рамо и подкрепа. Само с да и не. Обещаваш ли, че бъдеш подкрепа и рамо на тия млади, на тия млади деца, тия младоженци, на тия да и не. Прав Бог, че е пред мене по-стоят. Амин. Това е така. Той е пред нас всичките. Обещаваш ли да ги крепи? Обещавам, разбира се. Които искаме да чуем. Бог е пред нас Бог всички. е на първа точка, да. Алелуя. Това вече е важно. Това е важно. Да възлюбиш Господа, Твоя Бог, това е първата заповед да го цитираш. И обещаваш ли, ако изпусна конците тия младежи, нещо се е размръдал, нещата разклата се, да им дадеш урок, да ги наставиш, да ги подкрепиш. И ако някъде нема и за каса, за парички и финанси, да ги подкрепиш. Обещаваш или не? Да. Обещавам. Това са моите деца. Амин. Предавам това мило дете в Твоята ръка. Никой не може да нарасте, Господи Боже мой. 1 сантиметър не може да се сложи, Господи. Всичко, който правим да растеме. И аз те моля да расте и в Тебе, Господи. В името Ти, Боже мой. Аз те моля да опазиш това дете, Господи Боже мой, всяко зло. Аз те моля за мир, радост и благословение, татко мой. Аз те моля небожно потомство да излезе от нея, татко мой, Боже мой, на силите. Аз те моля, Господи, ще Ти закрила, халелуя! Амин. Аз те моля да опазиш, Господи, това семейство да раздяла. Амин. Аз те моля за малката Йована, Господи Боже мой, на силите. Да израсне в Тебе, в пътеките Ти. Пази я, Боже, от епидемии, болести, Господи Боже мой, това лошо време. Опази от всяко зло, Боже.
Господи, изпрати ангелите си за нея, Боже мой, на силите. Небесната войска, Господи, да бъде над нея. Ще ти закрила, Боже мой, на силите. Халелуя. Предавам на Твоята пробудена десница. Предаваме я, Боже мой, в Твоята ръка. Халелуя. Всичко това смееме, просим, в славното и велико име. В името на Христос, нашия Господ. Амин. Малко да поленичите пред Бога всичките. Боже, молиме се за това, милосърдие. Боже, молиме се за това, да се... Боже, молите, Твоето присъствие да бъде велики с тях, Боже. Ти си Йова Шамма, Ти си тук, там и навсякъде, Боже мой, на силите. И аз те моля да благословиш, Боже, и това събрание. Алилуя! Всички дечица, Господи, Боже мой, на силите. Молим Те за мир, радост и благословение, Господи. Благовете на Святия Дух, Татко мой. Молим Те за единство и разбиране. Молим Те за семейна обич и любов, Господи, Боже мой. Аз Те моля, Господи, отново за малката Йоанна. Господи, Бог мой, на силите. Ръката Ти, Боже, така както държи бащата. Ти си бащата, дръж я в пробудената десница. Алелуя! И аз помазвам, Господи, това семейство, Господи, Боже мой, Татко мой, за радост, за благословение, за изцеление. Боже мой, алелуя! Ето и малката Йоанна, Господи, Бог мой, на силите. Помазахме я в Твоето име, Боже мой, на силите. Помазахме в Твоето име, Господи. Пази ги от раздяла, Боже мой, на силите. Небожно потомство, Боже, да се плодят и да се размножават в Твоето име, Господи, Боже мой. Пази моята сестра, Боже, обещала на реката ще те следва, алелуя! Новият човек в Христос Исус, алелуя, покорна съпруга. Научи я на пътеката си, Боже мой, на силите. И ето, Господи, Бог мой, на силите. Ето ги, Господи, пред Тебе. И по-старите те моля, Боже, да ги пазиш и закриваш и тях и семейството и децата и, Господи, племето им, алелуя! Благослови ги, закриляй ги, Господи, Боже мой. Ето, Господи, нека по-старите, Боже мой, според Твоето слово да получат по-младите, Боже. Молим Те за мир, здраве и изцеление. Алелуя! Пази ги и тях, Боже, да бъдат мъдри. Алелуя! Ум Христов, алелуя! Да израстват в Тебе, Боже мой. Здраве! Алелуя! Здраве, Господи! Радост! Благословение! В името на Исуса Христа, Бога Отца и Святия Божи Дух, помоли всичкото това. И с благодарни сърца всичките казваме Амин! Тебе слава и поклон. Алелуя. И така, тая вечер сега че помня още нещо от църквата. Алелуя. Касата тая вечер ще бъде за младото семейство. Ще бъде за малката Йоанна. Ги подкрепиме. Алелуя! И нека всички, които има на сърца, това не е, аз никога не проповедвам заповеди. Насилствено, не. Нека милостивата ви река да ходи там на касата. И това ще се получили. Нека да допълня. Алелуя! Нека Бог да ни благослови. И аз ще пожелавам на това мило семейство да бъдат благословени, да бъдат здрави, Бог да ги пази. Баба, нека да си живи и здрава, голема да порастеш, Викторенка да ми станеш, красиво бебе. Хайде, нека да ти е мир, жива и здрава да си, Бог да те благослови. Със здраве да те дари, друго нищо не ти пожелавам, само здраве. Чувствам Те, Боже, че си тук, усещам Твоята ръка, погали ме нежно Ти, стопли моята душа, ко
пак хвала.